Здравейте, хора! Аз съм Лора. Аз съм Петър. И в нашия канал Cool Gamers ще снимаме основно игри. Вие виждате коя основно игра ще снимаме, именно Brawl Stars. Ние на нашите телефон и таблет имаме доста по-различни игри и играем тази игра на нашите устройства и е доста по-лесно с пръстчи. Но да, там сме развили повече. Аз имам 36, мисля, че бройлерът... Аз имам 57. Той има 57. Но понеже няма да започнем да снимаме и да ви показваме от средата почти на играта, така може да се нарече, решихме да започнем съвсем от началото. Ние в момента имаме 3 бройлера, защото решихме преди да започнем да снимаме малко да се попражним, поне да знаем кои са копченцата. Имаме Шели, Нита и Ел Примо, които са Реар бройлер, а Шели е супер Реар. Да, Шели е супер Реар. Така, да имаме само тези тримата и сега пред вас ще започнем да се развиваме и да играем. Спешно ти кажи кой бройлер най-много искаш в играта. Аз искам най-много Леон. А ти кажи кой? Аз най-много искам Кит и Бери, докато ви разказваме защо ще играем, защото няма смисъл да седите на празен екран и да просто да ни гледате как бърборим. Ще разкажа за Леон, да, защо ще разкажа за Леон. Искам много Леон. Леон е легендари и като имах избор за да взема Кроу, Леон и Спайк. И аз взех Кроу, защото ми изглежда много по-готин от Леон, но се оказа много по-слаб. И сега ми е жал, че не го взех. И сега хибер много го искам. Да, той в момента събира за дракона и като го събере, ще може да избира от Леон и да взима. Не, аз няма да изберам, направо го вземам да го печеля. Да. Някакъв стар пауър пък. Не знам къде съм, какво правя, защо не вървя. Какво става? Пък аз ще обясня защо много искам Кит и Бери. Просто много е лесно, защото просто ми харесва. Много са красиви. Да, много ми харесва. Лора и харесва анимацията с гращане. Да, харесва ми как бие. В смисъл цялата игра е много готина. Не. Цялата... Най-стрелни с стар... Карахме гол! Карахме гол! Супер! Боже, първи ми гол на компютър. Аз не съм играла. Ние до сега не сме играли просто на компютър. Не ми цъка и копчетата, защото не разследваш. Джексела 60 крав! Чуй да би. Аз между другото в момента събирам почти за... Леон. Да, събирам за Леон и ще го събера преди Петър, най-вероятно. Защото имаше оферта да събира колкото за Митик бройлери. В смисъл Митик са по 900. Не, по 1900. Да, по 1000. А па легендарките са 3800, за който не знае. Но също така и за който не знае. Извинявайте, гласа ми изчезна. Също така, който не знае, първите легендари бройлери винаги са намалени. Затова и така. Аз го събирах колкото се не събирам Мичик. И аз така го спечелях на мама телефона. Да, и той има Леон, само че на мама на телефона. Да. И на мама те телефона я чече за бройлера. Гледаш телефона пък. Добър ден, може ли стане от тази? Вамонос! Давай, бе. Така че се замота. Чакай, дай ми малко мишка. Чакай, че не мога да вървя. Така, Пешо, измъкни се от тук. Виж сега какво стана. Защото не играем. Да, защото трябваше да му кажа нещо и за това. Нищо, пак ще продължим. Да, пак аз съм умряла. Шоудаун сте, вие сте умрели. Аз съм умряла. Гаш се разпала. Ами няма. Окей, взема наградките.
Ще имаме нещо за купите там. Ел Примо ни е На най-висок ранг. Всички. Стар гроб. Какво стана, бе? Къде си? Стара дума. По това време са те призничи. Съжаляваме хора, ама не знам какво става. Стара дума. Риар. Вземем джем граб. Имаме 100 купи. Скоро ще вземе Джес. Вече имаме джем граб. На джем граб ма не се опремо. Ми с кой? Ще се опремо. Да е опремо. Опремо е... Айде да го апгрейде малко. Добре. Той не само до втори ранг. Не на четвърти. Така. Стига толкова. Пети. Така и рейджи. Аз по принцип много мразя Джем Граб и Brawl Ball в играта. Аз мразя много Хайст и... Аз пък харесвам Хайст. Ама Хайст е много гадно с тия... Мразя и много... Баунче ми харесва всъщност. Баунче аз не я разбирам много. Баунче с звезди. Да, аз не мога да я разбирам. Защото... На мен не е интересно. Чуш, че нищо не правя. Той нищо не прави. Аз имам един джем в мене. Само е, че... Един. Не ми на попадай. Значи, сега бролерите, като имаме много малко бролери, се печелят най-лесно. Да, те в момента... Както че играеш от месец, Къде отивам, бе? не справя се. Победа направиш. Нищо. Не. Любим. Аз защо не мога да играя? Пътя е развален. Нито и не е развален. Аз не мога да си оправя пръстичи. Тета добре. Сега бас. Добре, че бяха другите. Да, не че, защото че беше да в отбора. Стар плеер е другия опремо. Но много ясно няма си, че... Да, ще изпълняваме някакъв квест. Айде си ги видим. Сила. Ама аз съм сега. Чакай. Кой е казал, че си чил? Не, сърдо. Не. Я ги спири и те. Що? Що ти би харесва? Аз искам на кое са пади на Brawl Ball. Имаме нещо тук. Brawl Pass. Стара. То нямаме късмет, само Реар. Само Реар. На този лаптоп няма ли са падне нещо? Примерно Epic, Gitchik, Legendary. Няма. Дай аз. Айде ти си. Айде аз. Що отпуснат Brawl Ball? Защото имаме квест. Аз исках да джем граб. Чакай, че с това го се премести. Са пак на... Така. Чупи. Чакай, че не мога да се оправя. Айде бе! Ти още по-злево. Как го? Истински късмет. Чакай, къде бе Стар Пауър? Боста си Стар Пауър. Аз докато си го начисна, те ме убиха. Сега ще се помъча да съм по-добре. Айде бе! Добре. Мога да се обравя по-добре. Вкараха ли ви? И вкарах. Чакай. Майде ти Майска Стар Пауър. Топката. Не сте Стар Пауър, вие. Подавах. И Джес. Не мога да убия Джес.
Вземи бишката от ръцете. Вкарах ми 2 гола. Много си зле. Аз го вкарах. Да, бе. Искам да съм го вкарал. Виж, че не можеш да оправиш двата пръста както трябва, камо ли па да играеш. Ще стара грипин. С мишката ми е много удобно. Много че е удобно. Да. И що не играеш като хората? Защо те бутони отде знам къде са? Горе, долу, ляво, дясно. Не разбирам. Скоро взем Джесика. След Джеси кой е? След Джеси След кой ще Бог, избереш кой е? между Брок и Барна? Брок. Що? Добре, Бар. И Брок. Бар. Какви са тия градуси? Никаква Сега идея, не Стилора. знам дали вие ги виждате, ама че ние ги виждаме. Аз искам на Сол. Не, аз искам. Но Сол ще си първото, която ще умреш. Ти ще кажеш. Не, аз ще кажа. Или... Какви са тия неща, бе? Не. Съжаляваме хора, ама все още, както казахме, сме нубове. Върви. Върви, народе, въздъхте. Извинявайте за уникалното ми пеене. Честно казвам, нямаш много уникално пеене. Скъди. Не си певица все още. Още малка на 10. Кипи кучейката. Като гледам се справяш много добре. Аха, доста по-добре. Виж как хубаво уверено върви. Не вървиш много уверено. Излязохме. Хора, много съм зле. Много даже. Много сме... Шоудаун. Шоудаун сме, защото съм много добра. Ти една кучейка не можеш да счупиш, Ще пък си кажеш, много добра. Ти не можеш да си оправиш двата пръста, па вече страшен стана. Ай, бегай. Реби и то се отприм, бе. Чакай, нали първо трябва малко се погоним. Нямам идея. Не, ме. Няма. Пак съм на второ място, ти не можеш да управляваш вече ръце и крака. И така, хора, на второ място съм. 8. Аз сега ще взем ли Джеси? Не. Още една игра не трябва. Да. Както и да е, хора, мислим това последната игра ще ни е за този влог, защото... И аз ще игра. Да, той ще играе, защото вече... Надявам се да съм на първо място. Да. Да вземем Джесито и да приключваме за днеска. Да. Айде. Като гледам, съм на първо място, да се те бролира. Ако си оправиш пръстиче. Чакай. Аз ще управлявам. Аз ще бил. Ти ще стреляш. Ви. Аз ко първо място бягай. Но защо, бе? Ами защото ти не можеш да си управляваш пръст. Нямам Джесто явно. Ами хора, да, понеже клипа стана дълъг, не можем повече да играем за днес. Иначе обещаваме, ако ви харесва това, което правим, това как играем, ако се забавлявате с нас, ни последвайте, цъкнете лайка, пишете ни долу коментар, хаштаг харесва ни или не ви харесва. И в следващото видео обещаваме, ако има харесвания, ако има гледания, ще е много по-дълго от това, почти двойно. Така че ни последвайте, лайкнете видеото и това беше от нас, нали Пешо? Чао!